Димитър Иванов Стоянов се ражда на 18 юли 1877 година в село Байово, Софийска област. Баща му е Йото Върджията, който предимно се занимава с земеделие, но също така е дърводелец. Раждат му се 11 деца, като най-малкия е Димитър. Селото, което расте бъдещия писател, учението не е особен приоритет. Дори напротив, самият Елин Палин твърди, че единственият грамотен човек в село Байово е бил баща му. Семейството на Елин Палин не е било много заможно, но било много будно. Баща му настоява неговите деца да се изучат и тъй като тогава работи като продавач на вар на пазара в селото, понякога купува четива за семейството. Но най-често на малкия Димитър. До малкото момче стигат тогавашните най-значими произведения. Рибния буквар на Петър Берон и едноименния роман на Иван Вазов Под игото. Среща се и с някои мутовни съчинения на Христо Ботев и Любен Каравелов. Елин Палин завършва началното си образование в родното си село и заминава за София, за да продължи да учи. А след една година заминава и за Сливен, но там достига само до пети клас. И така, не завършил пълния курс на гимназиалното образование, се връща в родното си село, където учителства в период от една година. Интересен факт е познанството му с цар Борис III, който идвал неведнъж в родната му къща в Байлово. И тъй като цар Борис обичал да ловува, те често се събирали и ловували заедно. След това, през 1896 година, прави опит да влезе в юридическия факултет на Софийския университет, но поради незавършеното му гимназиално образование не го приемат. Елин Палин много харесва да рисува и мечта да стане художник, затова кандидатства и в рисувалното училище, но и там не го приемат. В младежките му години той се увлича по поезията. В зрялото си творчество се насочва към разказа и повестта, но възрастта не го спира да продължава да пише детски и хумористични стихотворения. Първите разкази от зрелия период на Елин Палин са Ветрената мелница, Напаст Божия, Андрешко и други. С името му се свързват и някои от най-прекрасните детско-юношески произведения, като например Кумчо Вълчо, Кума Лиса, Ян Бибиан, Пижо и Пендо и още много други. През 1897 година в списание Български преглед излиза стихотворението Тихи тъги, като под него за първи път се подписва с псевдоним Елин Палин. През 1899 година се установява окончателно в столицата и само 3 години по-късно става началото на списание Селска разговорка. Сближава се и с кръга около списание Летописи. По-късно работи като библиотекар и впоследствие става първи уредник на къща музей Иван Вазов в София. Там работи почти до края на живота си. През 1906 година е командирован във Франция в град Нанси, заедно с Пео Яворов. Там двамата са изпратени да опознават френската литература. Като се връщат, двамата стават пазители на хранилището на Народната библиотека в София и през същата година излиза изборника му с стихотворения Пепел от цигарите ми. През 1920 година се жени за прекрасната Стефана Щерева и им се раждат две деца – Елка и Боян. След 9-септемврийския преврат през 1944 година един комунистически деец прави опит за убийство на писателя. Той обаче се припознава и убива редактора на вестник Белгран – Борис Руменов. За огромно съжаление, на датата 3 декември 1949 година Елин Палин напуска този свят. Зад гърба си остава наследство, което и днес го откроява като един от най-заслужилите културни създатели. А къщата му в Байлово ревниво чака да се прибере отново.